Така, здравейте от мен! Намирам се в град Троян. Целта на днешното ми занимание с велосипедът е да посетя водопад Лопошница, Цачкова дупка, пещерата, през село Терзийско и Балабанско се прибирам отново в Троян. Едно кратко вело преходче, около 30 км ще бъде днес, но тръгвам сравнително късно, 3 часа след обяд. Надявам се за 3-4 часа с почивките да си го взема. Хайде с мен да повъртим заедно дружно. Изключително красиво панорамно път ще се движа, понеже до самия водопад нямаше как да достигна, беше супер кално. Колелото съответно е потърпевшо също, затова карам и бавно. Посоката ми е хижа Коман. Оттам, както обещах, пещера Цачкова дупка. Дано открие нея, ще бъде кална пътека до там. Ще видим на място. Thank you.
запечатаната хижа Конан, по незнайно какви причини се отправям към Цачковата дупка. Сега ще видя и табелките какво обозначават. Продължаваме. Така, бутаме се по загадъчната, красива в същото време пътечка Стара планина. Оставам колелцето и Цачковата дупка Мезове. Отново има гръмотевична буря близо до мен, дано да изпреваря. Много кално и хлъзгаво е. Ето е дупката. Е много, много дълбоко. Вау! Продолжаваме.